къщата на... да не казвам какви. В този епизод ще видите. Ама виж, че ти дойде първо да го изговориш с Лина, не с мен, което на мен ми говори, че ти по-скоро си притеснена. Дали нещо пък не се е случило? И аз затова питах, защо не го каза сутринта, сега? Час 17. Защото оста 4 часа до номинации за това. Ще ми е много трудно днес. Просто не е толкова лесно, колкото изглежда. Браво, момиче! Извинявайте много, обаче... Още съм. Какво стана, бе? Какво стана, бе? Защо всички реват? Трима от вас са внесли цигари отвън. Не е верно. След разследване, намирането на цигарите и връщането им ще бъде поощрено. Какво? Трима от нас са били вкарали цигари тук. Кой е вкарал цигари в къщата? И през цялото време ме гледа в очите и казва, аз си мисля, че знам кой е взел цигарите. И всички започнаха и тя и Божани ме гледат в очите и очакват да кажа, понеже може би знае, че съм от ромски произход и най-вероятно да съм откраднала нещо. Сещаш ли се? Така е, бро. Ние не знаем, че... Ден 2. Нов ден в къщата на инфлуенсърите. Време е да ставате. Биби! Айде битките ми, яко е. Бате, те колко часа сутринта ги събуждат, бе? То още тъмно, бе. Хайде, принцеси! Добро утро! Благодаря ви за приятната музика, благодаря се, защото можеше да са сирени. Гасички, гасички, гасички! Гасички! Само да кажа, че мен почнах да сънувам. Леко е, ма гасичката от тос. Не? Здравейте! Ако сте от Земята и сте се абонирали за канала, знаете, че ние сме Павел Колев и Исак. Ако сте от друга галактика с инфлуенсъри. Единствената къща с Пенка, знаете, че вие гледате най-нашумялата къща с инфлуенсъри. Единствената къща с инфлуенсъри The Original. Къщата на инфлуенсърите сезон 4. Сутринта на инфлуенсърите в къщата започна много класически, типично по-български. Едва ли всички се събуждат с класическа музика? Да, но всяка къща има скандал сутрин, нали? Такава е традицията. А друга традиция повелява, че финалът на предаването е в Арена София на 19 октомври. Очакваме ви там. Нека сега да видим как протече първата закуска и първия инфлуенсърски скандал. Много яко. Давай, почвай. Може би инфлуенсърите ще да станат по-ентусиазирани, ако знаеха, че поръчките им от вчерашния пазар вече ги очакват в трапезарията. Арман, пусна тази камера. Нека трябва да се натисне копчева, да те шива. Си, суха паста! Да ме брали е така там? Няма да. Май ти бързо си стана, а? И ти бързо си стана. Аз бях станал даже от 2 часа. Еми аз така се събуждам. Аз обичам да пея, да свира, Аз съм си артист. Браво. И това ме забавлява мене. Тук нали няма музика, толкова и... Тега фон ли? Здравей, Пани. Става. Малко е станало бела тук. Да е паднал чувала и капе целя. Не знам кой, какво, как и защо, ама... Кенчетата, аз знам. Да. Защото ги слагахме е така. Трябва да ги разсипнем. Ами трябва, брат, всеки си за... Точно така, Любчо, съгласен съм. Всеки си за... братле! Влизам в това и гледам всичко долу леш. Какъв сексизъм, бе? Всеки си остава напитките насякъде и ти като ги прибереш, те не ги сипват, а направо ги прибират и после става е така. Затова днес ще им кажа да не си ги оставят така насекъде, да отпиват 2 глътки и да ги вземат. Аз от сутринта, откак съм станал там чиста помада. Ти си шефа. Дай да ги изкараме това. Аз предлагам да намерим изчирка като за начало. Еми ти не знаеш ли откъде? Не. Това сега е станало. Дразни ме като е мръсно, обичам да ми е чистичко. Да е приветливо. Давай, изнася и Чакай.
Дай един друг шувал, ела. Бате, всеки си за***ва всичко, вратона. Не става такава! Нема стане така! Няма смъртта пред тях. Ще има нови разпореждания от утре, братле. Да. Ти ми си килате! Не, просто се радваш, бе, кочина. какво беше? Какво да радваме? Виж го това, го боли. Просто става Той го кочина. боли него, бат. Браво, Идор. Браво, Идор. Малки, виждали са малки. Съгласен съм с теб. Напълно с теб съм, брат. А това са други малки. Малко сутрешен Не знам стайчен. къде са големите. Нали 7,5 йога щяхме да правим, какво стана? Вие не сте станали, аз съм буден от преди един час. Аз си... Дигни го това да видим дали ще стане. Ако стане, не. Дай да видя секунди. А ти Не, бе, няма да стане, пане. Не, поне да спре Няма да да стане. капе. Много е дебел. Добре, дай да го изкарваме. Дай да го изкарваме. Леле. Да. Чакай. Е така. Дай, паме да го Къде си го изкарваме. изкарваш, бе? Отвънка поне. Давай. Къде го? Там да съхне. На двора. Давай бързо. Пак, свинете мръзне. Стирка. Да съхне, вика. Докато Памеца, Димана и Веско чистят къщата, в женската спалня жените се събуждат в лошо настроение. Хора, вчера кой последен влиза в Нека банята, да защото гледате някой ми така да е изпълнил малко кърпата. в уша хората да дойдат да кажат, че е грешно. Моята кавлия, да защото влязат. не е вътре в банята. По принцип аз съм изключително наблюдателна и не, че съм безгрешна, но шанс аз да объркам и да взема нечия чужда вещ е супер минимален, да не кажа никакъв. И просто да кажем, че малко се подразних. Същата като моята. Най-вероятно за Еми не наркомани. ги гледаме тия неща, аз я бях закачила. А пшеницата в пише, че момента е ги удра и твоята? не иска да ми се виждат очите. В смисъл, името ти някъде, защото когато е така доста тъмничко в банята и имаме две кърпички. Аз нали я бях закачила там? А също. Кърпата ми не е там, където беше закачена. Смятам, че всеки трябва да си оставя на някакво място. Си знае, Според мен кърпата ти е била използвана от мъж и той си е изчистил гениталите с нея. че това е неговата кърпа. Всяка си ги сложиш на своите и ще се временеш. Кърпите не са еднакви, да, те и двете са бели, но имат различен продерия. Ей, тук си я бях закачила. Протерията е След това се различна. откачих и си я взех. Моята не беше закачена. Чакай, дай да излезем от тук. Аз не допускам, че не съм се объркала и ти казвам извинявай. Ама сериозно не работи така. Вау! Нека да ни предраматизираме, може да ме номинираш и да си ходя, защото съм ти ползвала кърпата. Ау! Я ли доснато ми тя? Мила. Аз може би се събудих в най-добро настроение от цялата стая, докато Йоана не ми го умопомрачи за секунди. Според мен си яко матка модел. Хора, каква драматична сутрин. Не дейте така, моля. Да, бе, не вярвам. Ако някой има краста или гъби, си казва предварително и кърпите в друга баня. Поне са две бели кърпи. Логично, че те ги объркаш, когато всичко е тъмно и тя се къпеше последна. И тя и се извини и реакцията на Йоана не ми хареса, чисто защото наистина е неволна грешка. Ама не е смисъл, аз И то се чува в легло. Те са гръмнали всички тя. ти се извиних и тя Агент Смит. трябва да ми прави фасон. Моля те, много е рано за такива чупки и стойки. Моля те, не ми говори така. Много така специален тон и начин на говорене. Имаш така дразни. Тръгвам да ти правя фасон. Момичета! По-добре фасон, отколкото така да говориш, като ще кажеш, че си богинята Изаура. Спокойно, лекичко. То беше Рубината Изаура, ама нищо. Ти ми прави забележка. Ама ние нали се разбрахме, мислиш, че искам да ползвам твоята кърпа. Смисъл не е нарочно, не е нужно. Еми ако спор в 8:30 сутринта, за кой ми използвал кърпата и аз съм ти пипала кърпата, да го наричаш спор, ще ми излезе с пола, разбираш. Според мен... И ти излезе и шмърканото. Съм прекалено съдени в момента и нито тя прави голяма драма, нито... Точно какви треволяции, че е с очила в леглото още, бе, бат.
Ти трябва да го приемеш много. Ама хора, аз съм така, аз няма да тръгна да правя драма, но чуя ли коментари, изобщо няма да си млъкна. Мила, аз не съм богатия чичо, който те издържа и няма да търпят тъпите ти фасони. Добре. А това богат чичо не те ли е научил да не говориш така? Това е. Хора, какво? Добре. Просто трябваше да си вземете кърпи, може би да е по-лесно. Защото моите, примерно, никой няма как да я обърка с супергероите ми вътре. Да. Но и да се обърка, нали ще се изпере, смисъл, къде е проблема? Абе, заболява, аз мразя такива хора. Смисъл, ми стана неприятно, защото съм свикнала, когато ми подадеш ръка, тя да се хване. Ама ти като не Добре, бе, ревеш 10 минути, бе. Аз ще отхапя твоята. Божидара и Йоанна Ме откапиш дедовия. Отрано се захапаха заради използваната от Дари кърпа на Йоанна, но малко по-късно се засичат на стълбите, за да се изяснят. Ти може би просто си по-затворен човек, но според мен единственият проблем, който трябва може да се прегръща. Да. Просто приеми хората, кой я такива, кара да се прегръща? Дърво. И когато има една такава ситуация, просто бъди пич. Разбираш, мисля, че това е единственото нещо, което може би трябва леко да пипнеш. Просто да бъдеш пич, когато... По-скоро да бъде пичка, защото тя пич трудно ще бъде. От женски род. Утре някой дойде и те дръпни за косата и ти каже извинявай, просто кажи окей, извиней си или пък арима, какво ти пука? Аз после ти казах, то наистина няма проблем. Не знам, може би просто изглеждаш по... Аз изглеждам много студен човек. Аз изглеждам много студен човек, това си го знам. Различен характер, нормално е. Просто, примерно, моя маниер не е такъв, аз си го казах. Темата е приключена. Най-добре е да замълчиш, научи се да мълчиш. Ама виж, че ти дойде първо да го изговориш с Лина, не с мен, което на мен ми говори, че ти по-скоро си притеснена. Дали нещо пък не се е случило? Не дали се е случило, защото ти така си го усетила и тя ми каза, че така си... А защо тогава тя като ти го е казала, не дойде да го изговориш с мен, а дойде да го говориш с Лина? Хайде да ходим да пушим. Агата психоложката какъв анализ направи? Ние по принцип друго тръгнахме да говорим и в разговора тръгнахме. Така че айдете дали съм окей. Ами да, не съм научена да съм двулична и да ти кажа да няма проблем, направи има на гъс и да ходя да те плюя. Да. Аз мъж дълго време няма да изтрая тая. Разбрах защо мъжът е заебал. Първо ще Не, съжалявам, принципно не се говори така, обаче тая ни дадаха 10 минути ефирно време и вече не искам да я поглеждам повече. Плюя в очите, после ще плюя зад гърба. Какво се... Представете да живееш 2 години с тая. Майко... Че какво изпуснах? Аз не исках да се мешам, защото го вхванах в среда. Не. Нищо, аз просто качвах нагоре, тръгнах да влизам във вашата стая и тя изведнъж просто обърна към мен и каза и аз за това, нали, да ни спомислиш, че има напрежение между нас и оттам тръгна разговор. В смисъл, това беше по-скоро според мен. Усети настроенията в къщата и проба да поправиш. И аз затова питах, защо не го каза сутринта, сега... Защото оста 4 часа до номинации за това. Поех нещата и в мои ръце и си казах на моите си хора, защото вече виждам, че си има мои хора. И в крайна сметка да видим коя ще бъде с по-силните приятелки. Не знам колко дълго още време ще имаш свои хора, ако говориш така... И какво? Скарахте се с Дарито? Да, и после тя била усещала как съм напрегната спрямо нея. Аз не съм била. Аз просто имам някакъв такъв stone face през по-голяма част. Даже не, аз си смея много, просто не знам, защо така е изглеждало. Добре, да. Наистина, такъв ли беше проблем за кърпата? Да, имам проблем, защото това за мен е интимно нещо. Не, то е. Ама ние тук сме в някакви такива обстановки, дето, примерно, на острова, Дамян ми носи гащите. Това не сме на острова, не бих ти носил гащите, но... Добре, примерът не мисля, че е добър. Ма, Влади, пак ти казвам, ти си Да, мъж. бе, аз съм мъж, ясно. Да, и другото, което е... И аз съм мъж, ама... Някакси... Не бих носил дори гащите на баща си, де да знам. Някакси неприятно ми е. Това не е първи ден и на мен малко ми трябва време да свикна, че съм в такава обстановка, защото... Да, така е. Това е първа сутрин и аз се събуждам и кърпата ми я няма. Да. Ама другото, което е и все пак и човека е важен, който отсреща. Защото, примерно, ако Биляна ти беше взела кърпата, нямаше ли такъв филм? Аз примерно съм по-такъв характер и с Биляна по-виждам, че би си пасна. Аз даже и с тебе виждам, а ние просто сме в различни стаи, после всеки на някъде не съм си говорила. Мен единствено само не ми хареска, че аз не желая да бъда топъл човек. Тя едва ли не каза, че тя, Божана и Йоанна са класата, стила и какво ли всичко. Аз обичам да съм селянка, харесва ми да си нося парцалите от Тимо. Едва не останалите жени в къщата са ефтинджоси. Точно така прозвуча. Те са класата, те са
Те са всичко. Еми, класа са, обаче каква... Аз мога да ви обещая само едно нещо. Аз няма да бъда фалшива. И когато ми се вика, ще викам. Когато ми се плаче, ще плача. И когато искам да се извиня, ще се извиня. Но когато отсреща ми получа същото, съжалявам, това е игра. И след като ти не искаш да играеш като пич, време да си ходиш и да си предаваш чупките и затойките вкъщи. След напрегнатата сутрин е време Пип да внесе още Как ще нося гащите на баща си? повече напрежение. Обаче, кой знае какво прави вечерта, къде е пълно семето? Като съобщи на инфлуенсърите фалшивата новина, че някой от тях е нарушил правилата в къщата. Ма няма нищо не смуча, на Декапи вече съм му го рязал. Декапито не са погащите каза, яш, няса по... И вече няма курта. Няма какво да заеде повече. Намирането на цигарите и връщането им ще бъде поощрено. Какво? Трима от нас са били вкарали цигари тук. Кой е вкарал цигари в къщата? Който пуши, да ги върне! Предлагам ви най-пичовското, никой няма да предава никого и да... Елате малко всички, бе! Който си е взел цигарите да ги върне. Да, бе, просто си ги остави. Няма... Чакай, те са внесени отвънка. Да. Аз си дадох кутиите. Хора, имам... Жена ми оправя багажа, ма пак знам какво има вътре. Имам подозрения, ако който си е внесъл цигарите, сега не си ги даде, до 2 часа ще вземат на всички цигари. Да. Така че е по-добре някой, ако си е смутал... Аз се слайдам. Без цигари там ще има смъртни случаи. Дайте да ходим да ровиме из багажите. По-добре да имате по една цигара на ден, отколкото да имате по николко, нали? Няма смисъл да отварям, там няма нищо. Пък аз, ето, честен цигански кръст, който иска да ми повярва. Не съм... Ти говориш с извънземни, не знам дали искам да ти вярвам. Съм вкарала цигари. Ако има нещо, то ще е в чантата ми. Нямам. Не, бе, аз съм убедена, че нямам цигари, бе, хора. Само остава да закълни в семейството си, като ония другия от Big Brother, съвсем ще й повярваме. Аз винаги тия неща си ги държа в чантата, защото трябва да са ми под ръка. Абсурд нямам нищо. Аз искам играта да е честна, искам да... Мен ми се пуши, искам да не пуша, искам да стоя гладна. То нали това е самото преживяване, нали затова сме тук. Абе, много трудно, не беше много доволна, като ни ядеше. Другите чакат само някой да стъпи на криво. Аз не знам защо Биляна толкова, ма признайте си добре, може би защото тя се е забравил. Ма кой да си признае? Щом никой не е казал, мислиш ли, че сме по на 15 години, ако някой е взел цигари, няма да си признае. Не съм вкарала цигари. През цялото време ме гледаше с тези очила. Ама сложила си очилата, аз я виждам. Така стои ме гледа човек. Ти ли си ма? Извънземното ли беше? Признай си ма, ало! Мълча си аз. Пайте, защо жените в тази къща такива селенки? На. Бати, всичките си говорят на ма. Connection. Как беше извънземното? Как се казва извънземното? Как ме гледат всички странно? Аз така намирисвам нещо. Не знам. Кажи едно име. Нелсън, нали има една, където си го беше кръстила Нелсън. Има ли? Да. Нилсън. Да. Кажи де. Кой ще е? Малко да развиеш темата с тия цигари с мен. Ще разберете. По-интересно. Извънземното да каже на кой са цигарите. Пиете се след малко път. Нали? Значи имаме супер способности и не ги ползваме. Не, окей. Моля те, вземи бъдещето в ръце. Виж бъдещето в ръце и искам да вземеш и да решиш този проблем. Не мога да ви кажа. Те ме информират само мен. Добре, не мога да ги питаме къде са цигарите. Питай ги, айде кажи къде са цигарите, брат. Но аз не мога да... Искаш всички да се хванем за... Тя си говори с извънземни, докато всички са около нея ли, бе? Нека всички да се хванем за ръце и да съберем информация от извънземни. Чакай, дай. Аз наистина не вярвам на Гроздей. В смисъл няма базикам. Може и да има такива работи. Помня тя да е избраната. Нищо не се знае. Да, тя е... Търсиме извънземни. Айде от извънземни. Честно замири са ми надига цигарен дим от някъде, аз ви казвам. Като ме фана за ръката и усетих някакви еглички, ама това може да е нещо да съм се филмирал по-скоро. Да. Айде, Златко, фащаш ръцете и чакаме. Само не като вчера. Само не като вчера, бе. Не, днеска съм на вълна. Виж ли свале? Добре, моля ви. Вече отчаяни мерки, ама да намерим. Дайте сигнал вече, моля ви. Аз си вярвам на 100%. Аз вярвам, че има извънземни. Вярвам, че тя говори с тях. Тя даже ми предаде. Ние се хванахме за ръце и усетих
Още защото тя ми каза, поеми си въздух и през устата и се оригнах. И вярвам, че извънземните ми говорят през... може би това е техния език. Представи си една вселена, една земя, където всеки се оригва и казва нещо. 100%. Толкова жестоко Трович. Има някой да му повярва. Не знаем какво да очакваме. Направихме всякакво. Всичко направихме. Как едни цигари ни обединяват? Извънземно. Ако някой от тук от този кръг лъже, моля да получиме трептения. Да припадне тук да се строполи на място. Вечеря да няма за него. Как получава ли са? На мен ли? Аз знам за вас. А ти знаеш къде са цигарите? Да. Къде са? Твоята рана. Изкарай ги. Не мога. Изкарай ги, бе. Изкарай цигарите, школа. Съобщиха ми извънземните просто. Не мога да ви кажа, не ми позволяват извънземните да ви дам информация. Не сте толкова... Просветени. Просветени за... На тая главата е гръмнала цакая. Тази информация. Няма лечение за такива. Значи аз с нея не съм имала много близък контакт до момента. Не съм се докосвала до извънземното все още. Защото аз също в себе си имам едно извънземно. Те така трябва да се поопипат, за да съм сигурна, че няма моето извънземно да изскочи на нейното извънземно. Надявам се извънземното да е пич, да е широко скроено, да е положително настроено и ще седнем, ще поговорим. Ще му направим. Аз съм посветен! Посветен съм! Само Пани успя да се канекне, доколкото разбрах. Другите имаха само жалък опит. Се вика, всички ще се канекнем, рано или късно. Това е НЛО сезона, според мен. Докато всеки преживява своите лични драми, Грозденка не може да преживее факта, че никой не вярва за съществуването на извънземни. Окей. Не бе, спокойно. Че са я надбедили, че тя е взела цигарите. Нашата планета се намира в Млечния път, нашата галактика. Тук в нашата галактика има 100 милиарда планети. В космоса има над 300 милиарда галактики, едни от които все още не са намерени и те са много по-големи от Млечния път. Представи си колко двойно планети има там и не двойно, ами стократно. И ти осъзнаваш, и ти си мислиш, че в тази безкрайна вселена ти си единствения, който съществува ли? Не, майка ми съществува. Според мен сме двама. Те може да са и някакви микроби на другите планети, които те също са същества. Да. И микробите ли ти говорят? Ти казваш, ма няма извънземни. Добре, хубаво, не вярваш, аз не те съдя, не ме съди ти, не ме сочи и говори. Не, аз съм те със, според мен съм много добре. Ето, извънземните, защото аз не съм извънземно. Това, че аз си имам някакви вярвания, ти няма как да ме съдиш това нещо, разбираш ли? Ходи и го обясни. Сигурна съм, че всички вярват. Просто ги е страх да си признаят пред хората, за да не ги помислят, че са луди. Не искам да се... Не бе, ненормалнице. То е ясно, че има извънземни, ама не си говорим с тях за разлика от теб. Занимавам изобщо, просто самото изказване не е било окей. И през цялото време ме гледа в очите и казва, аз си мисля, че знам кой е взел цигарите. И всички започнаха, и тя и Божана, и ме гледат в очите и очакват да кажа, понеже може би знае, че съм от ромски произход. Да, има огромна разлика да вярваме и да се лафим с тях, ама огромна. Да съм откраднала нещо, сещаш ли се? Знаем. Това е много грозно. И ако съдиш един човек за някакви такива неща, само може да говориш. Нищо не са казали, но защо да има само към мен нещо? Сещаш ли се? А и аз това, че съм различна, мен ме кара да си го мисля, дори да не е така. В смисъл, ти като знаеш, че си различна, нещо ти си готина и можем само да ти завиждаме за хубавата кожа, мила. И за хубавото носленци и джукички. Айде, виж я вежда ти, каква поправка имаш по себе си? Никаква. Аз нямам нищо, обаче имам зъби. И коса. Аз и зъби нямам. Нямам нищо, само зъбки и костички. Тук само малко пото съм сила. Малко тук съм дигнала с колите. Дай, че тук малко вече съм си направил. Нищо няма. Искам брекети да си. И 13 шева. След като скандалът за кърпата разбуни духовете сред жените, започнаха да се оформят първите разделения на лагери в къщата. Лина зае страната на Тари, а Илян подкрепи Йоана. Този конфликт постави и тяхното приятелство под въпрос. Нещо май ще ден Боб. Много да пърдите яко. Аз нямам Боб. Нямам единствено и само белен Боб. То не харесваш да пърдиш? Нямам нищо, защото слабно в тая къща. Защо Боб ще го направи на уя? Много тъпо, че не ме интересува, мен боли корема от Боб. Не мога да ям определени варива аз.
Имам супер чувствителен корем. Който искаш си яде, бе. Аз си имам хляб. Мога и само хляб да ям. Добре. Къпни хляб. Те сандвичи явно са само хляб. Добре. Само хляб. Хляб с пастет и томатенце. Само хляб ще ям. В момента Божана държи най-големите козове, защото всички обичат да ядат. Аз мога да съм и 28 дни без храна. Няма проблем. Да, 300 дни без храна може да си спокоен. Вярвам. И просто всички ще искат тя да е тук нон-стоп, защото никой друг не може да готви или всеки го мързи. И си мисли, че тя е единственият човек, който може да помогне в кухнята. Какво си хапвате? Де добия? Това сме си направили. Верно ли? Даваш ли ми? Аз съм много богат човек. Аз мога още само половин филе искам. Искаш ли да си я разделим? Не, Йоан, може да помогне. Не, Йоана може да ти помогне. И си тръгна. Какво стана, бе? Не знам защо харесва Йоана толкова. Може би заради чалгата си пасват. Алина как е? Ами не можах да разбера човек. 24 години са на тази земя и още не мога да разбера жените как функционират наистина. Тя направи закуска за мен и за нея, защото по филийка. И аз викам окей, при което Йоана... По филийка. Йоана дойде и аз си дадох хапка от моята филийка, защото аз съм човек, който си споделя всичко. Храна, каквото и да е. Гаджета. Не, това е нещо, което не споделям. И споделих с Йоана, нали, съответно. И тя си хапна, при което Лина направи някакъв фасон, връцна си се качи нагоре и от тогава не ми говори. Да. И аз си казах, ще да ви изговорим. Не ми се говори в момента. Викам, добре, ако имаш потребност, заповядай. Кой направи такава дребнавщина? Ами, не мога да разбера, смисъл. Проблема е, че си споделил филията с мен. Не знам какъв е проблема, защото не сме го изговорили. И от тогава не ми говорим, пък аз няма да тичам да говоря с някой, нали се сещаш? Че ако не се говори, не се говори. Леко бе, Майкъл Джексън, той как се облякал? Това е много странно. Аз питах даже какво си хапвате, аз така си... Да, и аз си дадох, защото няма да ям аз. Кои така? Лина и Йоана. В смисъл Лина ми направи филия. Чай са, Лина кой е? Дето спи до мен. А кой е Йоана? Моля? Извиняй. Твоя чирак. И слушаме. Да, ама не, то това е... Не коя, мила моя. Български език, моля те. Аз нямам какво да ви кажа. Мисля, аз се питах, видях, че нещо е разстроено и казах, имаш ли нужда от нещо, ако имаш да поговориш с някой. От какво е разстроена? А сопналата се е тази вегетарианката. Да. Разстроена? Не, мен не ми се сопнала. Тя просто се пръсна и си тръгна. Което, в смисъл... За какво го правиш? В смисъл... Тя може да те ревнува, бе. Да. Може, ама... В смисъл, какво ревнува? В смисъл, ние... Ма това е малко странно. Даденост някаква или... Ние 5 години не сме комуникирали и сега има ревност. Ама той не е тя. Той си е той си казва, че си е мъж. Дразниш, че споделя яденето си, извиняй. Много селски. Ма не, той си каза, че е мъж. Той си каза, че е той. Страни от другите, защото и в живота ми съм свикнала да намирам успокоение в себе си само. Не, емоционалният багаж на тази жена е на много високо ниво. Ама много високо ниво. От нищото, нищо не е станало и тя гръмна и ревна. Това е огромен. Стаята ми не мога побере този багаж. Не е добре работа. И се опитвам да се събера. Защото ми е много трудно днес. Боже Господи, горко му на всеки мъж, който е с тази жена наистина. Ако така от нищо ти ревне на главата, не знам какво правиш. Просто не е толкова лесно, колкото изглежда. Нищо не е станало. Нищичко не е станало и тя просто гръмна. Нищичко! Внимание, инфлуенсъри! Време е да се съберете в трапезарията. Всеки от вас трябва да даде своя глас за няколко от останалите инфлуенсъри. Мирослава, ти си първа. Ама за какво? Не го гласуваш. Абстиненция се удра, да, няма наркотици, явно гърми главата.
За какво? За какво точно? За номинации или Няма да ни за кой носи цигари? Не, за така просто глас. Ама аз не мога да дам глас без да знам за какво гласувам. В Севлиево може. Добре, слушай, ще гласуваме всеки за съседа. Така всички ще има равен глас. Една минута да гласуваш. Давай за съседа и всички ще... Значи всеки имаш... Или не получаваш вод. Една минута. Давай. Айде, давай. Ако искаш така да го направим наистина. Гласувам за теб. Гласувам за тебе. Гласувам за... Не, давай за съседа, да. Грозденка е 2 IQ и половина, казвам ви честно. Аз гласувам за тебе днес. Не разбрах, че гласува за съседа, къде гледа на другата страна? Аз гласувам за Йоана. Аз за Биляна. Няма да стане такава. Аз гласувам за Красия. Няма да стане така. Аз те прескача да гласувам. Аз гласувам за Влади. За Влади. За Веско. Чай, че си мисля за... Според мен трябва да изчакаме да кажат следващото име и тогава човека да си даде гласа. Ти гласувай за мен, аз гласувам за нея. Добре, аз гласувам за Влади, така ли? От начало. А чай за мен някой нищо няма гласува. Аз гласувам. Добре. Искам ти да си направя гранулата, само това ще ви кажа аз. Ще не ме вълнува това така. За съжаление, никой от вас не спечели килограм течен шоколад. Казах ви дебата. Трябваше да гласувате за един. Се правим едно... Да! И като гласуват за един, те ще кажат, ами той си ходи, вие го изгонихте. Брат, преданието ви Гаври не действа да филма. Ще кажат нещо такова. Така да. За палачинките, бате. Ние вече... Глупости, глупости. Те вече им пуснаха мухата и те я гръмнаха. Аз вече искаш всички да гласувате за мен, аз бех фаворита и... Може ли пак съобщението? Мале, това какво ще да стане с този шоколад? Не е това. замине днес. Искате ли да опитаме пак? Да! Не, сега ще ни прецакат. Айде бе, стига сте го мислили бе. Футбола, теле, представете си, че никога не сте гледали реалити шоу, стига с това. Дайте да правим шоу, всеки да казва някой. Да. Айде, какво го мислим? Аман! От кой да започнем? Моя глас отива към Памеца. Трябва да кажеш по-дълго защо. Ако е положителен, ме кефи този човек, защото всяка сутрин се буда Айде да те си ползвам сутринта позитивно, да е Гласувам положително. за Памеца, защото ме кефи да е около мене и ставам с усмивка всяка сутрин, защото смятам, че той Всяка е... сутрин. Всяка сутрин! Аз съм сигурна, че ще е всяка Може и да сутрин. има и други сутрини. Вие веднага се тълкувате други тълкувания. Не, обаче обичам положителни хора около мен и не обичам такива негативни хора, които ми взимат от настроението. А той е човек, който създава настроение, винаги е в настроение и смятам, че Памеца е душата на къщата. И на компания. Мен то пишат не. Ами аз да, гласувам за Дари, защото е много... Защото е готина по принцип и защото е такъв човек, който винаги си казва всичко, без да му пука от това какво мислят другите за него. И по тази причина гласувам за нея. Браво на Дари. Благодаря ти. Тегава, независима жена. Аз пък щях да гласувам за теб, защото виждам, че ти представлява много голяма трудност да си тук и така с моя глас искам да те поощря и да ти кажа браво, Дани, че се изправяш пред себе си. Трябва някой да има повече от 3 гласа. Давайте. Моя глас няма да е за човек, който най-много харесвам, просто е за човек, който знам, че адски много си яде сладко и искам да го дам за Милана. Тая гръмна от всякъде между другото. Първо игнорира приятеля си, защото той е дал хапка на тая. После гласува за нея, защото се яде сладко. Това момиче от нищото гръмна и се разрева. Значи, със сигурност това е най-голямата наркоманка в преданието. Аз ще гласувам за Божана. Защото съм много голям фен. От много години. От много години! От много години. От ранното ти детство. Ранното ми детство, да. И само чаках този момент, за да го кажа това изречение. Благодаря. Аз гласувам за Веско и за това, че това е готин мъжкар с много приятна енергия, която внася в нашата спалня. Благодаря му за пачовете, за красотостта и изобщо много обичам такава хубава, готина, качествена мъжка енергия около нас да има. Добре, моя глас е чисто от страх. Защото дори да има 1% шанс наистина грозото да общува с извъзени, аз искам те да са на моя страна. Така че гласувам за тебе. Аз гласувам за Веско, защото е тарикатче, готин е. Не, на Има мастиката. 2 гласа вече, брат ми. Аз гласувам за моята половинка в спалнята. Ако не беше той, ще да прекараме една нощ много тежка и тъжна. Аз ще гласувам за една икона в кулинарията. Това е Божана.
Да изравним гласовете, да е малко по-интересно. Сега ще са 3 с 2 гласа и пак няма сме успели. Сега кмета. Кмете, ти си, брат. Аз гласувам за Краси, защото е голям машкар. Аз бях мисля от тебе, гласувам за Божана, защото смятам, че тя ще изпълни най-готиното нещо в тази. И най-важното за всички. Тъй като ние си наумихме, че този глас е позитивен, но всъщност ние не знаем дали това е така. Аз искам да го играя на сигурно и ще гласувам за Даниела, защото ако гласът е позитивен, тя е приятна, не натоварваща, не пречи на никой, не конфликтна, а ако вота е негативен, тя така или иначе не изразява кой знае какво желание да бъде тук и да се бори за някаква победа. Така че аз имам един неутрален вод, който... Тя да няма тук да се направи реклама, за да отидат повече хора в OnlyFans и да си купят абонаменти да вземе пари. На нея ни пука. Ако е позитивен, ще я зарадва, защото заслужава, ако е негативен, няма да й повлияе никой. Давам вота за моята сладка кулинарка. Очаквам се палачинките с шоколад. Сега да не изгоните Божана, да го духате накрая. Да. За сега всички много макефите, обаче моят глас ще отиде за Виктор Ергена. Защото е голяма душичка, усещам го, че е много пичи и го усещам леко свит, искам да го отпуснем. Бато ще го отпуснем, защото си готин, батко. Та вечер ще спиш при мен и ще те отпуснем. Днеска ние сме на голямото легло. Е, верно, че не така. Ооо, 36 месеца, поне 41 общо, жив и здрав, прави, която много те голяма чурката е много да искам да си могат цар. Генски истории. Аз, понеже, както каза Биляна, не знаем дали е положителен или отрицателен глас, аз много харесвам Лина. Затова моя глас отива за нея. Много ми е лъчезарна, усмихната и усещам вибрационно. Когато вибрационно! Гласува за мен и каза така, си закри устата и каза към Влади: не мога да рискувам. На мен ми е ясно, че той ти е преди мен и мен ме слагаш, ако случайно е негативен вода. Та е много голяма комплексарка. Нещо такова, усещаме, че нещо не е добре тук. Е тук, не е добре на тая. Не е добре работа. Разстроявам се заради... хората и характерите им и... Вибрациите им са лоши и тя се разстроява. Могат да са едно цяло, всеки се разделя с всеки. I hate this shit. Не, ти си за Карлуко. Тая е по-луда от Грозденка, между тази гарантирам. Тая съвсем главата е толкова изпържена от наркотиците. Просто не е нормално да си такъв. Не е нормално да си такъв. Гласувам за Дари, защото тя така ме прие доста топло, въпреки че си мислех, че много от вас ще ме... Една от следвайме. Че всички така ще ме отбягвате, защото съм по-мъничка от вас и един вид нямам какво да си кажа. Мъниче. Много си сладка. Кой е с най-много гласове? За какво те отбягвам? Я виж каква си хубава. Да, Божана. Да си хода, брата. С 4 гласа. Абсурд. Божана, честито. Ти беше избрана от останалите инфлуенсъри. Очаквай допълнителна информация по-късно. Нещо, а за шоколада какво стана? Дали беше, айде да опитаме още веднъж. Всеки път така става. Искаме си палачинките с шоколада. Дадох всичко от себе си и пак ще звънна по-късно. Аман! И ако ще хода там в карцера, само да е след 4 часа да се извада пилето. Казахме само за да не правим шмекери. Не може сме толкова ефтини за едно кило шоколад. Уловим ли вас? Заклевам се. Не искам да въобще не искам да бъдем толкова жалки. Рових се в кълта за половин филия с кашкавал. Аз сигурен съм, че това на зрителите ще е много приятно. Искам да ти кажа, че със сигурност аз карцера по дъжда ще е доста забавно. Колко аз ям шоколад. Според мен Божана ще стане царицата на къщата и тя ще е много яко. Не се притесняни. Идеята на всички предания, ние получаваме награда, след като някакво страдание сме изпитали. Няма и така просто, защото сме много готини. Аз страдам вече 35 години. Имаше още 35 да страдаш. Глас за Божана и го направих с идеята за шоколад и се чувствам малко прецакан в момента от продукцията, защото очаквах, че ще си хапнем палачинки с шоколад. Но пък от друга страна се радвам, че точно Божана беше на пангара, защото според мен тя е човек, който би постъпил разумно във всяка ситуация, в която може да бъде изправена. Поне такова впечатление ми дава. Не е изключително стабилен човек, който мен ме кара да се чувствам спокойно и сигурно около нея. Инфлуенсърите не подозират, че Божана бе избрана от тях за първата си тайна мисия в къщата.
Божана трябва да направи обяд, който е непригоден за консумация. В случай, че откаже да изпълни мисията, инфлуенсърите ще загубят половината си храна от седмичния бюджет. Ето как реагира самата Божана на тази новина. Не! Не мога да го направя това нещо. Абсурд. Вау! Покове, Конан! Отказвам! Покове, Конан Варварен! Отказвам! Никакъв шанс. Вие направо ми взимате човек. Разбирате, че има някои неща, които аз ги правя с толкова много любов и с толкова много желание. И имам такива... Разбирате, че просто смисъл... Зорлем, аз не знам дали съм способна да го направя това нещо. Много ми при сърце ми, разбираш, аз днес гледам тия хора с такова желание. Това е 100 с тесните дънки го измисля, аз съм абсолютно сигурна. Тоест тесните дънки? Направо ми развалихте кефа днеска. О, ревна, Тотално ми развалихте кефа. Направо ще стане и ще тръгна, често ти казвам. Направо ще стане и ще тръгна предаване. Дали шеф Божана ще размисли и ще изпълни мисията си, или ще гръмне главата на жената. Рискува в къщата да настъпи глад? Предстои да разберем. Това е масло с чесън и копър. Не е бъдно. Аз ги спрях, не е бъдно. От свачката, бате. Тя знае най-добре какво ни трябва. Предаването не може да се гледа така като пим. Аз съм сигурен, че тя още преди да влезе си е знаела, че тук ще готви по цял ден. Чакам по цял ден. Надявах се. През целия ден около Божана се навъртат гладни инфлуенсъри. А то сега те са сварени де-факто. Тоест, примерно един да си взема не е проблем. Да. Даже е такъв малък, виж. Да. Вземе си. Времето за обяд наближава и всички се тълпят в кухнята, за да видят докъде е стигнала Божана с приготвянето на храната. Чакайте. Леле, как мериш, човек? Умирам. Сега ще ви кажа нещо. Умирам. Ето, виж как всичко в мене се събужда, разбираш? Край, това беше. Ето тук ги слагай, като ги слагай. А не, тук, виж, за да мина аз. Повълчих се. Имаше едно време на майка. Жоне, прибери си т***сите от асфалта, сине майчин. Ма крещеше така от входа. Какво да се прибереш? Знаеш ли, че се засмея Божана? Само някой да номинира шефа и ще ги бием. Нали? Да, заклеям се. Собата никой не е... Не мисля. По принцип го казвам. Съдневаме някак си, да ти го кажа. Тя, братле, не се е спрела, аз няма видех от сутринта. Аз затова и да ми помагам. Да, и аз гледам. 4 пъти съм дошъл да й помогна. Лъше, какво облякал, бе? Гледам да разсейвам с някакви Това нещо от уния скъпите по 500-600 лея ли е? Модерни глупости. Тъпоти. Страхотни сте, пиленца. Луда. И брат, такова нещо... Само жена ми мога ми изготви, брат. Божана е огън жена и в кухнята, и на синхроните. Като го размаха това меч. Цяло чудо е, че още имаме живи редактори. Дали ще успее да изпълни мисията си да остави инфлуенсърите гладни, ще разберем малко по-късно в епизода. А сега нека видим поредното предизвикателство за инфлуенсър. Брат, откъде да знам какво ти изглежда отвратително. Изглежда се едно ще е на война. Какво е най-голямото предимство? Нека разберем. Внимание, инфлуенсър. В кутията пред вас е най-ценното предимство. Всички вие заедно трябва да изберете един от вас, който ще го получи. Бъдете внимателни с избора си. Той може да реши съдбата на някой от вас. Виждам тази кутия. В първият момент си мисля, че е телефон. Не е телефон. Да гласува всеки за някой. Най-ценното за този сезон. Чакайте малко сега. Предимство. Да. Ама телефон е според Или може би да не бъде номиниран. Защита. Ние в началото в тези кутии си оставихме телефон. Публично на тази маса в тези кутии. Значи е телефон. И предимството ни е... Брат, това, че нещо е скъпо на означава, че е хубаво. Това го повтарям всеки стрим. Телефона в играта. Не, И как ще повлияе на други? Няма да е това. Тук трябва някой много отговорен. Ама защо някой много отговорен?
предимство за него и може да спаси някой друг. Аз си мисля, че Влади ще е най-отговорен. Не е предимство за него, аз не чух предимство за Аз не чух предимство за него. Не каза предимство за него, каза, че може да реши съдбата на някой от нас. Да, разбрах. Няма телефон, има бележка или нещо, което... Някакво предимство, бе. Не, има някакво спасение за един от нас. И този, който го получи, ще може да спаси някой, който го избере. Евентуално. Според мен. Ами да, явно ще ме предимство нещо хубаво. Аз предлагам Влади да го вземе. Според мен той е много разумен и ще го използва правилно. Аз със сигурност няма да го използвам за себе си, от сега ви Сигурна казвам. съм, аз за това го предлагам. И аз съм за него. Добре, Дайте му. То може да е всичко, може да е щит, може да е много неща. Щит? И... Какъв щит, бе? Война ли ще водите? Разбира се, човека, който предлагам и всички ме последват, е Влади. Чао, Влади. Айде, Влади. Айде. Чао, Влади. Успех. Директен финалист. Без майтап може да е нещо такова. Гласуваха всички за мене, като най-отговорен, което е много яко. Сега ще видим какво е предимството. Надявам се. Не съм гледал, но видях, че го има. Това ще да е Влади. Грозденка каза да избереме Влади, той според мен е такова и те 4-5 човека казаха и той вече го беше взел. Примерно не изчакаха такова малко, такова бавно, да такова много бързо реагираха се едно. Или такова Грозденка? И аз за това се изнервих. В смисъл се едно... Давай, взимай го. Разбираш? Нито питаха всеки по-отделно кой какво ще каже, нали знаеш как е такова малко да се изчакаме. Аз нямам проблеми, просто си мислех, че ще ме изберат мене. Затова така реагирах. Първо се изнервих. Топа се изнерва, че не са го избрали него за всичко. Той трябва да е център на вниманието па той. Защото, нали, помагаш им тук на хората и мислих, че ще се изкефат. Нас ще помага на хората, за да го избират да получава хубави работи, не защото е така му идва отвътре да помага. Това е. Влади, искам да ви кажа, и сега Влади. Разбрахте схемите. Те стават тъмници, някакви работи. Не, сега Влади с ако ми пичу аз трябва. Тази карта ти дава предимство, размяна на вода. Използвай я в момент на гласуване, когато усещаш заплаха. Можеш да прехвърлиш всички негативни гласове, насочени към теб, към друг участник по твой избор. Само веднъж, само от теб зависи кога. Но внимавай, ако някой разбере за това предимство, ще бъдеш номиниран за битка. Това предимство е ултра брутално, после няма да има лега, не, утре ще му. Това е ултра силно предимство, смисъл, what? Демек, аз мога да го използвам само за себе си. Аз няма да го използвам. Аз току-що им казах, че аз няма да го използвам за себе си. Така че... Иначе... Няма предимство. Фърляй го покук. Какво направим? Аз няма да ви кажа какво е. Трябва да ми съм аз. Очаквай да ни кажеш нещо. Между другото, едно масаж, знаеш как добре ще ми дойде сега. Накрая се оказа, че понтира, че нищо толкова не мога да предложи. Просто се възползва от грижата. Ти не дей да подливаш вода. Всичко е възможно. Да. Вие бързате да избирате, брат. Много бързате да избирате, брат. Аз съм за правосъдие. Ако имаш предимство, няма как да те подлея вода. Можеш ти на мене. Но мога да разчиташ на моята искреност и директност. Те казаха, че това може да реши съдбата на някой. Демек може да помогне. Но може не за подливане на вода. Може обратното най-големият защо трябва да се мазнем? Съдбата не винаги ти е светла. Ако искаш, аз не те карам на сила. Да, но трябва да се мазнем. След като разбере, той няма как да знае къде са негативни. Държа добре с теб. Манипулацията. Бате, че тук подгизна Бате, имаш нужда Не бе, кажи нещо. Не мога да ви кажа. Ако ви кажа, директно съм номиниран за битка. Директно. Добре. Кажи. Знаем за ръка, ще гледам. Яко. Стана интересно. Стана интересно. Обаче... От самото начало е интересно. Като влезна и каза... мазнете ми се, това онова, ще ми се мазнеш ли? Малко такова ми прозвуча се едно, като първо каза, че няма да го използва за него, а после такова ще ми се мазнете ли, ама такова, разбираш? Влади, здравей! Брат, то се речеше, че той се базика, какво говориш? Здравей, бе! Ето, вижте как се прави. Как се?
Кръчето нещо по стълбите, като се качи, а? Да. Ама по-нагоре, не, ти там долу какво да усети момчето? Аз съм казал, че няма да го използвам за себе си. Ако човек не държи на думата си, значи няма смисъл да говори. Когато ме избрахте да взема предимството, защото съм най-отговорния, ви казах, че със сигурност няма да го ползвам за себе си. И за това, понеже аз съответно няма да го използвам, го давам на тебе. Благодаря! Смятам, че ти го заслужаваш най-много. Благодаря! И ще можеш да се изкепиш на макс. На макс! Причината да го дам. Това няма логика. Защото условието на това предимство е никой да не разбира какво е предимството. А ако той го даде на нея, това означава, че тя разбира какво е предимството и то автоматично се анулира и той трябва да бъде номиниран за битка. Лошия буквално активира трап ефекта на картата. На Дамяна. Как? Не? Какво? А той дори не е за името. Димана. Чай. Че те казват по 15 неща. Оле, лъж. Ти не знаеш името, беше го да. Ма виж, че аз го казах първото, после второто и те надолу само ме объркват. Добре. Та причината да го дам на Димана беше... И тя също, той знае де факто, да. Най-малка и още няма никакъв опит и това според мен ще бъде един супер як спомен за нея. Благодаря много! Ама предаването автоматично трябва да го анулират, бе! Нали условието и никой да не разбира? Браво, Влади! Бах стъпото, брат! Поставяте условия от самото предаване, ти против условието правиш схема и предаването го позволяват. Каква е, брат, какъв мастермайнд? Не за мастермайнд. До логика е, бе, човек. Мисъл, те собственици правила нарушават. Предаване, което нарушава собственици правила, това е глупост. Между другото, аз съм много изненадана наистина, че Влади ми дава кутията на мен. Дано да го накажат. Още като гласувахме долу, на кого да дадем тази кутия. И не всички ни изчакаха, нали, всеки да каже своя вод. Нали, за което ми стана малко гадно, защото не се изслушваме, въпреки, нали, знам, че сме супер много хора, но мисля, че трябва да се изслушваме. Много се радвам, че Влади избра мен. Евала на продукцията, гърмежни сте. Ами, къде мога да скрием? Аз питайки дали мога да говоря с теб, но те казаха, че само ще обаче излезли от мен, от тебе сме на битката. Значи, ако ме предеш, куче мръсна на салама. Аз искам да му помогна, ако мога, в някаква ситуация, защото този жест от негова страна към мен така ме зарадва много. Не ме изненада, че Влади отказал предимството. Сигурно бях, че ще го откаже. Но си мислех, че ще го използва много хитро. Не казвам, че не е. Най-вероятно е хитро. Аз се доверявам на Влади на 100%. Да, между другото изглеждаш хлъзгав. В принцип изглеждаш хлъзгав. Аз това не искам да се чуя това предимство дали е правилно да е за тебе. Не знам що. Изглеждаш ми хлъзгав. Изглеждаш ми, че... Ти друго забравяш. Че аз съм човек, който... Ти си гледа гривните. Не съм. Аз не гледам, аз да съм добре. Брат, гривните много малко хора и гледаш. За мен ще бъде много по-ценно аз да помогна на някой. Да, но тук нали се една игра. Ти трябва да... Макар че може да е част от стратегията, реално. Но това е нещо, което може да разчиташ на него, че аз никога няма да гледам аз да съм добре на гърба на някой друг. Това ти го гарантирам. Това окей. Аз просто тук не ти говоря, за това говоря ти, за това ти ми изглеждаш хлъзгав. Това няма никаква лойка. Отиваш на някой и му кажеш, че ти изглежда хлъзгав. What the heck? Лекичко. И сега, каква е тая глупава стратегия ти? И Влади заслужи респект за постъпката си или стана още по-подозрителен, не е ясно. Сега е време да видим дали в спалнята не е станало горещо. Защото Божана разпитва онлифенсърката Даниела в
подробности за нейната професия. А защо за тебе ще е трудно? Ако се ожените? Ако се оженим, да, но на този етап няма аз да му предложа брака, пък той не е направил тази крачка, така че в този случай... Значи той ти снима... То ще бъде много страшно, ако някой ти предложи брак някога в целият живот. Как ти разцепва далаверката всеки ден? Нали? Но той брак няма ти предложи. Далаверка разцепва, Цяла България знам как изглежда това между краката ти, шак ли се правиш? Сега не знам, смисъл, това не зависи от мене, че аз не мога да говоря нищо за него. А той профит взима ли ти от кидите, където правите за OnlyFans? Той си работи съвсем различни неща, той точно за това. Искаш да ми кажеш, че не взима малко от мен като на хляба? При положението се раздава. Нищо. А отвъд? Защото той е интелигентният, взема от тато стонара явно. Вика, дай, ще те шибам и ще ми даваш пари. OnlyFans, какво друго искаш да... По принцип искам да занимавам с ветеринарна медицина. Защо не се запишеш да учиш ветеринарна медицина? Аз по принцип съм от... Защото няма кеш там. От хората, които ако не съм на 100% сигурна в едно нещо, не го правя. Просто от OnlyFans вадиш мега много пари. Ветеринарната медицина няма да даде пари. Не знам. Добре, сега не ме разбирай погрешно, обаче ти правиш едно от нещата, за които по принцип се изисква най-много голяма сигурност да се дърпанеш. Аз съм сигурна в това как изглеждам, това не значи, че съм сигурна вътре в себе си. Буквално така. Едно е да си сигурен вътре в себе си, съвсем различно е да си сигурен, че имаш яко тяло и можеш да го снимаш. Разбираш ли смисъл? Ти хубаво, че имаш хубаво тяло, ти се снимаш как се ще го пускаш онлайн, смисъл, нали се сещаш? Това е доста... Хубавото тяло или не хубаво тяло, това е доста сигурно решение. Мисъл, да, за такива неща по принцип съм Но то това, аз казах вече от какво е породено и от какво се е случило. За други неща не съм така. Да. И примерно колко последователи имаш? Смисълто при мен е различно, защото платформата е Fansly. Там има последователи и сабскрайбъри. Такива, които само те следват и такива само, които ти плащат. Така че много... Примерно какви са диапазони? По принцип имам 17 000 последователи и горе-долу 300 човека, които са си закачени. Да. 300 по 5, 1500 на месец. Това от абонамент. Обаче OnlyFans работи така, че ти като си купиш абонамент, виждаш те, които тя вече ги е качила. Тя има такива, които не е качила и ти плаща допълнително, примерно $15-20, за да ти ги прати тя. Така че тя минимум на месец прави по $1500. Обаче OnlyFans взема някаква част от тях. Значи тя не прави чак толкова много пари. Прави 2-3 хиляди на месец. Са си закупуват някакви неща. Няма тук, това разговор. Това е много лъжовно, нали? Толкова, че имаш 17 000 последователи, не значи, че всички ще дойдат. Брат, колко да е абонамента на тази? Те да знам, не съм ми гледал абонамента, сигурно 5. Те повечето е 5. Ти отнема на месец. Те са по-евтини от един бургер в Макдоналдс, бе, брат. Всеки ден снимам. Те искам моля, брат, всички. В принцип по 2 пъти на ден. Нали? Да. Снимки. 2 пъти на ден се снима нашата. Да, защото има и някакви и снимки, и видеа, и някакви хора има някакви определени неща, които искат. Да. Първо има някакви хора. Това е най-извратеното нещо, където ще да кара, моля те. Не, има някакви хора, които просто искат да снимаш чорапите. В смисъл да седиш чорапи и да им снимаш така клипче с чорапите. Докато си ги обул. Но някакъв специфичен. Тия хора е трябвало още като малки да ги... Да не казвам. YouTube после ще гледам. Да ги обичат много. Обичам вид чорапи, нали? Не всякакви, те си ги избират. Да, за мен това е много странно. Колко пари е устроено от такова клипче на чорапи? Зависи колко е дълго. Добре, примерно 15 секунди. 15 секунди, това ще е $30. В смисъл няма да е нещо... Добре, окей. It's fine. В смисъл, т.е. ти примерно може да ни $400 мога ги вратнеш на ден. Нали, къстъм видеа, където ги правиш специално за някой. И тогава те затова са толкова Колко е най-скъпото видео, което си праща? $300. Вау, какво направи с него? Створи си краката, какво да прави? Така разтвори крачетата и показва миличката отвътре какво има. Смисъл не е нещо... Чакай, искам и да седна за това. Не е нещо извратено и абсурдно. много гнусно. Да, нещо си бръкнала някъде.
Да, в другата дупка, ама не съм си бръкнала аз. Бръкнаха ти другата дупка за $300. Браво! И си доста адекватна жена, българска, независима. Да, разбрах. Да, нали, принцип, той е според времето. Според колко време имаш предвид или за колко време е видеото? Пролет или есен? Цената също варира колко време е самото видео. Ако е някакво клипче от 2 минути, сега няма как да вземеш $300. Почвам се замислям. Що няма как, бе? Той има всякакви бокуци, където ще дадат $300 за 2 минути. Верно. Колко OnlyFans готвят. Тоест аз прино мога да си направя канал, в който аз прино готвя гола. Повечето готвачи искат да, бе, ще направиш яко кеш, бе. Да готвят някакви такива неща. Ти чисти готвачи. Както ги пляскаш месата. Ти според мен направо ще ги пръснеш това. Представиш на пляска и пържолата. Нека трите най-качествени жени в българската история. Сам в OnlyFans гола си насляпаш пържалата. Обичам майонез. И това някой ще си го плаща. Има хора, които си го плащат. Сигурно с по-малко по принцип, но от ако да някой ми завре нещо на определено място. А ако и това го правя и докато готвя, ле. Това е. Стара ми жега вече. Мати, играем тогава. Ще минеш 300 за видео, според мен. 3 горди бащи, между другото, само това ще кажа. Сигурно си. Определено, да. Стане направо. Дали Божана ще смени попрището си? Предстои да видим. Няма случай. Страстите в къщата започват да се нагорещяват. И в хола. Идей, че се облюбя. Повярвай, 2 месеца бях на остров, не става така нещата. Как не става така нещата, Една прегръдка не е достатъчно. Ти вярваш ли в това? Стават, само че не трябва да си заобиколен от малумници. От пръв поглед. Да. Не, по-скоро въпросът е, можеш ли да се загубиш в един човек само от един поглед? Ти така ли загуби в тато стонара? Или просто и за парите беше? Дава си му смисъл се намесля, Значи имаше едно момиче от Варна, което първият ден като я видях и само бях като... така направо ама имахте ли някакъв допир или не? Изобщо. Какъв допир? Не, то е само по поглед. Дори само да сте си говорили. Само да го видиш. Само си говорихме, разбираш, и аз направо... Да, за какъв ти говоря? Все едно те напушва, разбираш, като си около този човек. И ти искаш още и още и още и още и още. И на трети ден осъзнах, че аз съм влюбен. И на мен ми се е случило. Ама е много голям ред. Кой чичето се е случило, мила? Викторе, в кой си влюбен? Никога. За сега. В живота. Не дей да говориш на пред Божанството. Добре, имаш ли го този момент, в който смисъл ти... Според мен си избираш горе-долу в самото начало, какво се случва и... Не беше така. В началото, примерно, Любомира беше някъде 6-та глуха. Примерно, ако трябваше да ги таком, 4-та-5. Да, бе. Да, 4-та-5. Добре, де първа ти беше Бранимира. Да. Ти към кой друг си ми интересуван към Бранимира? Не, говориме си първите дни. Бранимира, Русица... Да, ти верно. Бранимира, Русица, Косара и тогава беше Любомира. Аз малко я бях такова отсвирил в началото, защото аз бях чувал някакви неща за нея, малко по-така дръпнато. За Любомира? За Любомира. Защото имаме общи познати. И бях чувал някакви неща и си викам малко по-дръпнато така. И вече ние като излязохме на първа среща, като ми тръгна приказката и си викам... И вече си знаеш. Да. Моята глава беше през цялото време. Отворен съм за всичко. Отворен съм някой да ми преобърне представите и да се случат нещата. Кажи как ще го делим. То нашия мъж. Камък, ножица, хартия. Айде. Справедливо. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Кирати пише. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Едно на едно ще те изгубя. Стана страшно мило. Чакай, че ще има бой. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Аз го обърках. Не. Последна точка. Айде, чакай. Ела и ти. Ела.
Съждам. Тъй като продукцията възникна спор, имаме дебат. Е прекалено тясно в сърцето на Виктор за нас двете. Ние играем на камък, ножица, хартия и вече сме 2 на 2. Затова финала ще бъде на живо пред всички вас и пред нашия Ерген. И се очаква много ожесточен дуел. Значи се стискаме ръцете, че едната сме отказва от него на 100%. 99. 99. Не е честно на 100%. Айде. Ти така ли направи? Да. Айде. Ме ми е много интересно. Ножица, хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Не! Така. Не. Ножица е ножица. Давай, камък, ножица, хартия. Хартия или аз бъркам? Раз, два, три. Не, ама тя Искам само да кажа. Много нечестно Значи играеш. предаването нито едно момиче не се би за нас. В момента ми е много интересно. Ще се боря за него. Дай да пробвам и друг спорт. Какъв? Гола борба. Ох, шпагат не мога. Той ще каже. Гола борба. Той ме разпекаляваш. Той сега сме жени в крайна сметка. Борба, Виктор, ти от кога стана такъв, бе? Нещо не му отива на Виктор да говори такива работи, защото вече сме го видяли какъв е. Гола борба, ако беше някой друг казва, ще да ми стане хубаво, ама като го каже Виктор някакси. Също. Дами. Аз не ги мога тия неща! Да батиш плаката да задържи. Ма ти само също... Ма смеха и отвратителен. Плаката вече си! 10 точки. Мисля, че моята любов приключи. Поначално играха камък, ножица, хартия, обаче една тя го прави шпагат. Чакайте. Искам да го свалите. Искам той да бъде свален. Така, давайте. Ох, аз съм срамежлива, Вики, аз ще го направя, когато сме заедно. Аз искам да си живея в женската енергия. А ние ще гласуваме или? Крайното решение е твое. Да, крайното решение мое беше моето. Как мога да избера? Сега дай се разминим. Розата е само една. Розата е само една. Повтаряме. Сега е ред той да се бори за нас, мила. Сега е ред ти да избереш. Време е... Тя си баща за детета. Ще не обиди, той е кавалер. Какво ще това за роза? Време е за церемонията на розата. Той ще ни даде дървото. Ще ядем дървото. Време е за церемонията на розата. Дай си ръката, защото те си държат ръцете. се молим. Мила, аз ще те обичам дори да избере. Аз ще те обичам. Ще се останем недобри приятелки. Не може да избера и двете, бе. Няма ли двете? Една. Може ли и двете? Няма да се сърде. Може ли и двете? Добре, избрай двете. Може ли и двете? Хайде, добре. Браво! Слави телефонът направо. Мърдай. Отиваме към тъмница. Той е Ергена. Та-на-на-на. Шибани Ерген. Та-на-на-на. И от Шри-Ланка. Та-на-на-на. Той ще твоята мамка. Та-на-на-на. Човека от Шри-Ланка. Та-на-на-на. Той е Ергена. Дай да се измислим някаква игра. Виж колко яко стана. Да. Може да играем на България търси талант. Да имаме журита и тук всеки да идва да казва нещо. България търси талант. Примерно един ще пее, други ще танцуват, някои ще правят някакви номера. А ти си високи, си вокален, аз съм ниски. Айде. Мен. Ама се чудом чуди, милно е да го буди. Драго е да го гледа. В кухнята на Божана вече всичко е готово. Тя е дала най-доброто от себе си, за да задоволи всички прищевки. Какво трябва да правим? Остана сега. Айде, взимайте. Вземи. Чакай да оставим на мацката. Братлетелството на Милата не ядяла яйца. Сали ми го каза. Коя? Бате направо ще напитах слиза 3 пъти. Какво правиш? Яйца, сега не ядяла яйца. Линчето ли това? Да. Линчо е. Не ядяла яйца така, ако са в такова. Не. Аз моята чиния не я виждам. Ето го, това твоето. Яйца? Не, аз няма. Жената не обича яйца и ние не знаехме, обаче Аз не, че не обичам, аз не ям яйца. Не, че не обичам просто. Аз не ги ям по никакъв начин. Отвратително същество е тая обаче. Тя е много дразни.
толкова е префрацунена една такава, не де това, не де онова, пада, енергията в къщата е лоша, почва да реве, не ми харесва, че така всичките сме разделени, сме на гръмпички. Може ли малко да свалим комплексите надолу и не си кралицата на Чардаша, успокой се, нали? И си някаква оттам, от Чепелария. Не си на върха на света, не си кралицата на България, няма да сме ти роби. Мога само втората, където не се усещат. След толкова много шоу и сълзи, инфлуенсърите страшно огладняха. Време е да разберем дали мисията на Божана да пресоли манджата е успешна. Цял ден цялата къща чака това ядене. Заслужаваш чакането. Божана, много ти благодарим за труда. Да, наистина. Много ти благодарим, да. Не, просто хората от Чепелара са нормални. Тя трябва да бъде нормална. Това е пред... Много благодарим да ви кажа. Уникално! Браво, какво? Браво, момиче! Извинявайте много, обаче... Той ще са... Какво стана, бе? Извинявайте много, наистина, обаче... Само така ще ви го кажа. Ден като днешния, на мене просто ми беше толкова важно да ви... Нали, да стане хубаво цялото нещо. И човек... Аз вярвам много, че трябва да е по-добре качество, отколкото количество. И това ми накараха иначе да манджата. Нали, и да направя гадна, което ще е супер бутафория, нали, сеща, аз не мога да фана така храна и просто да я изтрескам и да я нали, при положение, че вие цял ден всеки слиза и гледа и така нататък. И това ще ни е последното ядене за тази седмица, сори много. Стига да, спокойно ще ядем. Ще ядем. Ето, топерката има какво да вземе. Много ти благодарим. Спокойно. Съжалявам много. Не, аз... Тук мога да оправдая поради простата причина, че тя е готвачка. На нея сърцето й е в това да готви. И те й даваха много шибана мисия да преебе манджата. А когато примерно си някакъв обичаш нещо и като ти кажа да го преебеш, то просто не ти дава сърце. Те пак си е готвачка жената. Гръмна, за тя това гръмна, защото сега ще стоят гладни една седмица, защото прецака мисията. Няма да го мислим. Аз мога да я разбера в този случай. Гръмна малко повече отколкото трябва, но и разбирам идеята, какво има предвид. Аз малко не я разбрах тя точно как го обясни. Тя малко го обясни с реф и не можа да се разбере, но идеята е, че тя нарочно не е пресолила манджата, просто е направила максимално най-добре, защото й харесва да вижда как хората оценяват нейното готвене и на нея харесва да готви за хората и да им е вкусно. Мислих, какво викам накрая да го такова и да изхвърля една турба сол вътре се едно как. Нямаше време да ни разкаже като цяло какво точно се случва. И така това беше. Алтернативата беше да получа някаква лична награда. И разбрахме 50% от цялата история. Мога да разбереш, че има 5 гаджета, това може си глупости. Брат, 5 гаджета са едно, това е да искаш да направиш добро, е съвсем друго. В смисъл, тя в случая направи добро. Голям празник. Сега разбрах. Да. Че това е била мисията на председател. Огромна разлика, не си близо, сравнението беше лошо. Да, и казах, такъв, разбираш, никакъв жаз, няма играта по игри. Мен лично ми дойде малко в повече и не само сълзи. Предизвикателството е много тъпо, в смисъл някакси е неприятно човек да готви 5-6 часа и да унищожи храната. Мисъл, идеята е тъпа. Самото предаване е малумно за тая идея. Това е сумати и храна и идеята на предаването е да унищожиш толкова много сумати и храна за нищо. Хем труд, хем храна унищожаваш. Много тъпо предизвикателство самото предаване. Според мен самото предаване сега тук трябва да изде малко хейт, за да се осъзнае. Тъй като цяло всичките и емоции, всичките и някакви... Защото наистина с храната ташак не бива. Това е абсолютна глупост. Карате, кикбокс. Експресивно е, крещи постоянно. Не, аз това не го харесвам. Но, нали, просто казвам моето мнение. Тя не насраля манджата. Не, тя не насраля манджата, защото той и тъпо да насреш манджата. Ако някой ще ви е последното ядене да е такова някакво... Генерално дали го беше п***а или не, пак ли ще да ми е последното ядене? Не, щях да получа някаква лична награда, обаче, братле, се.
трябваше мисълта ми да е успешна. Значи вие цял ден висят някакви хора около мене, нали сте смисъл, аз какво да... И страдаме от глад и накрая... И страдате от глад и аз първо, на мене, разберете ми, в главата ми аз не вибрирам така. Единственото нещо, което се или да го загура, или да изсипа една торба сол вътре. И какво и вие седите и казвам, мале, много е Да. Плоско ми е цялото нещо. Аз храна не мога да разбираш и такова ми е смисъл да знам, че това нещо ще достигнем, просто ще го изхвърлим в кофта. Такова ми аз разбирам сега. То няма проблеми да не я разбирате вие, нали се. Това си е мое мнение лично, но аз се разбирам жената. Точно за това я разбирам и правя, че не прееба храната. Да го направя. Много е вкусно, Божана, благодаря. Аз знам, че топ, нали? Аз принципно съм човек, който много обича храната и много обожава храната и просто за мен такива предизвикателства са абсурдно тъпи. И според мен някой в момента оттам от част трябва да кажа на тези, че са малумни да карат жената да преебе храната по този начин. Ще спия неща. Не е верно! Ужасно е! Пресолено е! Божана, номер едно! Много е гадно! Това не е пиле, да знаете, това е кучуш. Не, това дори няма качвам като рилче, това си е лично мое човешко мнение. Трябва да има такива хора и в живота, когато не си прав, когато си направил нещо, което кара другите да се чувства кофти, правилно или не, ти трябва да имаш застъпник. Аз съм застъпника за Божана. Аз съм гладувал месец и половина, ти за тук за една седмица. Да, човек. Съжалявам много, че си спусна така нервите, просто ми стана много... Този сезон сме много тренирани на глад, така че... Определено. Добре да ходя долу да взема котима и да едем котима и това. Да, бързо! Да, бе, да, всичко народ гладува. Всичко по-тъпо ми е. Да се реже, да намажат пилите и да се яде сега. Билети, между другото ще те банна, защото си гаден. Мисъл, не си прав и обиждаш хората. Мисъл, не ми хареса, че ми каза, че съм изфармил рилче. Това беше изключително неприятно. Същевременно човека ти каза истината и на теб не ти хареса и ти го нападна изключително много. Ти казах да не обиждаш родителите на хора. Между другото, при няколко ден се разиках на теб и на Пепъра. Сега искам една седмица да си баннат, за да се успокоиш повече, никой да не говори за родителите на хората. Предупредихте да не се говори за родителите на хората. Този чат вие няма да обиждате родители. Който обиди родители, без значение мод или вип, отива по дяволите за една седмица бан. Даже ще те банна и ще ти туря една седмица бан, защото това не ми хареса. Предупредихте между другото. Предупредихте. Сега може да си верен, може да гледаш по цял ден такова, обаче много ми е неприятно така като тръгнеш да говориш за родителите на хората и особено като ми кажеш, че фармер, рилчите, такива неща, когато ти казвам лично човешко мнение, някак си подиграваш с мене, подиграваш с чата, не е приятно. Отиди една седмица да си починиш. Да. 24. Аз после офстрим ще туря една седмица. Сега мога да ме храниш колкото си искаш. Между спокойно мога да се нахраниш и мен и да ми измере цялото семейство, защото най-вероятно ще го направиш. Между другото истински вярвам, че сега ще ме нахраниш цялото ми семейство да измере, обаче поне няма да го напишеш чата и няма да го видя. Така че, преди каквото искаш в момента, способен си да говориш каквото си искаш. Така, да. Ами според мен всички го изиграха мега щастливи и хепи, но вътрешно надали се изкефи. Сега ще видим като минат вече 2-3 дена, като усетят глада. Аз примерно сега почнах да усещам и за дрехите, че ми ги няма и почва да става напрегнато, но ще видим точката на кипене, кога ще е, какво ще стане. Здравейте, инфлуенсъри! Поздравление за Божана, че остана вярна на себе си и не предаде принципите си, като не развали вечерята, въпреки че й беше предложена компенсация и бонус за съсипаните продукти. Правилата в къщата на инфлуенсърите са за всички и за неизпълнение на мисията си ще ви бъде взета половината храна за неопределено време. Значи има кайма! Да, половината остава. Половината храна ще им вземе. Половината храна въпреки това. Това е малко, някой да ти иска заем 1000 лева, ти да му кажеш не може, той да ти каже окей, 500. То точно така се получи. Предполагам, че има даже, мисля, че мога да посоча хора, които си премълчаха обратното мнение, който не го разбира и който смята на обратното нещо. Пак казвам, да се постави в моята позиция и да върви в моите обувки. Ако липсата на храна е по-водещо от това да пренебрегнеш принципите на професионалист в дадена сфера, това говори по-лошо за човека, който реално менталното му съзряване и развитие стигнало на ниво
филия с лютеница. Може би реалити форматите не са твоя момент. Още малко. Може би... 13 месеца. Така калейдоскопа на развитие на характера ти е спрял... Твой характер не е топ, обаче може би остани просто в ТикТок. И кафето ли ще ни вземат? Да ги ми харесат То няма. ситуацията. 10 кафета съм се останали. И нашата по който се погрижиш за нея. 7 по 17 кафета. Али ще имаш това? Днес ще остане 13 кафета. И някой изпил 100% по 2. Да, може. Въпреки, че имаше хора, които едно си го разделих. Така ли? Ние не сме тия, където ги делим по... Ще ядеш ми ли? Ти ще ми ядеш ти. А той за не спонсорът. Не спонсорът. Дали? Добра. Аз нищо не казах. Малко направо на половината на екран излезе на... Аз нищо не казах, аз се базикам, бе, брат. Ти па я имам майка, какво ми стиг, бе? Да. Според мен, ако трябва да решиме кой е най-гладен, това е Памито. Ще да може да спи от глад. Да видим колко е гладен. Много е гладен. Ами не знам как ще оцелея без храна. Проблем е това. Аз от сега вече съм настървен, ще видим какво ще става. Ще е напрегнато. Утре като си вземе всички по една филия и кавате в 6 часа след обед, че така става играта. Добре, ще почнем да има интрига това. Сме си почи до времето. Не му е много интересно. Интересно го нарича. Утре ще вземе по една пилия. Няма, ни ще измислим капан, бе. Ще ловим мишки и нещо ще фаним, бе. Какво ще фанеш, бе? Ще фърнем въдица във водата. Знаете ли какво ще радвайте? Накрая ще стане така, че едем на краси Ситуацията с Божана каква им беше награда? Никаква. От всякаква гледна точка. точка. Не си представям какво щеше да е това да се готви цял ден. И тя да седне и да поднесе нещо, което не става за ядене. И то ни така в тази ситуация. И в момента всички го приемат много леко, че нали, те се наядоха като прасета и казват, няма проблем, ще седим една седмица, гладни, ти постъпи много пичовски, така трябваше. Обаче не съм сигурна, че утре по това време, когато хората вече са озверели от глад, ще са на същото мнение. Това ги знаете. Дали калейдоскопът на развитието на характера на някои инфлуенсъри ще се обостри след провалената мисия на Божана и наистина ли всичко е за една филия лютеница? Божана реши да не изпълни мисията от продукцията, а това ще бъде наказано с половината провизии на инфлуенсърите. Това беше най-глупавата мисия, която сте пускали някога и просто беше напълно неправилна. Края на седмицата. Ще проверим дали е вярна поговорката "Гладен инфлуенсър стори не качва" още в следващия епизод. А сега за десерт ви оставаме с сочни стратегии за гласуване за предстоящите номинации. Напротив, стори качва, как е гладен. Гледайте ни следващия път и не забравяйте да се абонирате, за да не вземем и вашата храна до края на седмицата. Няма, не сме чак толкова гладни, но нищо. Вие се абонирайте и си вземете билети за финала в Арена София, 19 октомври. Какво се на ход? Обица? В къщата на инфлуенсърите предстоят първите номинации. Разделението по групички вече е факт. Време е обсъждането и говоренето за гърба на другия да започне. Може, нали, двама да са с най-много гласа, предполагам с нас и Йоана, след това трябва да се явим на битка. Абе, аз си не мисля, искам че да съм я замесена. подценявам, но... Аз също съм замесена, спокойно. Сега ще видим. Тук за довечера няма как да се... Взима Уинбет Койни, така че ако ти взема, аз не имаме плюс. Същате ли се? Ако се явим аз и Йоана, защото тяхните са към мен, нашите са към нея. И ако се явим аз и Йоана и я бия, което мисля, че е по-вероятното да стане. Сега не искам да подценявам, никой знаете играе. Но ако я бия, ще имаме плюс, ще имаме Уинбет Койни. Мен много ме обърках. Значи идва при мен Дарина, явно понеже не харесва Йоана, иска да гласувам също Йоана. И ми казва, че нали, всеки един иска да играе. Аз за какво ги карам да вярват на Влади? Защото искам да играя с Влади. Те същото го правят. Тя идва и ми казва, нали, трябва да гласуваш срещу Йоана. За какво да гласувам за твоят проблем, защото аз мога да си гласувам за моя, сещаш ли си? А за моя проблем гласува Влади, не те. А те ме карат да гласувам аз за техния проблем. Влади ми каза, че ще ми каже след малко какво да правя, но аз мисля да говоря с него за Йоана. Откъде иначе? В смисъл, тя е слаба, в мен е добре да съм с нея човек, с който съм. Защо? Да не, виж, обясним го така, че ако не сме всички заедно към един, ще си ти, защото те ще са заедно към един. Повярвайте ми, че трябва да слушаме Влади. Да. Умен е.
Играла съм с него. Аз му схванах мисълта, но не можеш да... А каквото ни каже той, ако каже играе с вас, значи играе с нас. Няма да направи така, ама ще изхвърля тая, ама ще изхвърля. Никога няма да го направи. Много е честен. Така че, наистина ви казвам, доверете му се. Нека да го питам, ако искате, ще говорим с него. Да. За мен Влади е човек, който наистина няма да направи нещо зад гърба. Нито зад моя гръб, нито зад гърба на останалите момичета. Ако той знае, той наистина е много чист човек. И ако те са гледали първия формат, в който той е участвал, те със сигурност знаят, че той няма. Ако той им каже, момичета, аз съм с вас, значи той е с тях. Решихте ли си? Чакай се, ние говорим за съвсем друго нещо. Ние тук разделяме едно сърце. Айде сега сериозно, какво правим? Аз съм сериозна. Да бе, разбрах. Значи ако те хвърлят по мен ми трябва Йована. Така че най-добре ако излезем, ако изхвърлят приятелката му да не изравнява. Това да сме с тях. Аз да имам реален шанс да се върна. Защото аз вижте била. Какво е това? Да видиш ли им? Да виждам. Ти запитам. За мен това, аз бях няма смисъл да е страх. Ако е по-добро от мен на играта. Еми добре, ако не е тя, ще е някой друг смисъл. Ние не знаем още какво ще стане. По мен ще хвърля. Няма. Ще видиш. После съм мръсната игра вече. Дали да ги чу, че са говорили. Беше време да го гледаме пусти. Реално аз не знам, защо Влади иска да номинира Биляна. Не знам какви. Той ми каза, че неговият довод е, защото е силна. Има много силни мъже, които може да номинира. Не защото е силна. Аз вярвам на Влади и знам, че Влади няма да направи никаква крачка, каквато и да е, за да не съм аз тази, която ще си тръгна тук. И не само аз, може би и останалите момичета. Що ме казва, че ще играе с нас, значи ще играе. Аз не знам го Рожден какво ще прави. Влади друго е казал, не знам. И ще разбудиме дяволите и ще се майката. Няма никакъв защит. Погледни. Седи и те чака. И избери се. Това ли е? Да бе, което искаш. Двете няма. Съжалявам. Ние решихме тук с мъжа ми да дойдем, да ми го кажете в очите поне, така ли? Решихме да дойдем тук на семейно, пък вие. Аз съм се приготвила за двама човека. Влади казва да гласуваме за другата. Каква беше? Ако са два? Айлиш. Ако са два, какво правиш? Кой? Йоана и Биляна. Да. Ох, ще умра. Ти откъде извади тази математика? Ние колко сме? Кой ще гласува с нас? Бая хора. Съпруже? Ти с нас ли си? На съпружето му трябва да доводи. Даниела. Кой ти е най-малко близък на теб тук? Дари. Да. Коя? Дани. Тя е наш човек. Даниела. Аз мислех Виктор да номинирам като втори човек. Защото аз с него имах едно здрасти. Илиан. Ерген? Да, то няма. Има ли друг? Не. Чакай, че си много вътре. Да. Просто не сме имали момент, в който да останем така, че да се случи някакъв разговор. Те винаги правят толкова рано тези колици. Впечатление от това, което ми направи вчера. Да. Доста дистанциран, затворен и си казах тогава, нали, със сигурност не е човек, вчера си го помислих, с който аз искам да си прекарам времето тук. Някой има ли желание да викне Влади? Но ние трябва да сме наясно, че тази номинация, каквито и доводи да извадиш, ти ги нямаш съвсем основателно. Така или иначе. В смисъл, може да имаш някакви първи впечатления, оттам насетне, нали, ако те боли егото... Ама ти си осъзнат. Ти хапче за его. Ти си осъзнат и ще го приемеш. Ама според мен ти, понеже си гей, нали, не ти пречи, че го казвам. Не, аз съм в смисъл. Да, не, защото... Отявле гей! Е по-гей от това няма на къде, разбираш ли? Чувстват комфортно да го коментират. Аз ако не се чувствам комфортно... Нали знаеш тия дескрипшените, нали, verb adjective gay и то отдолу има неговата си. Да, мисълта ми беше, че ти според мен егото ти вече е много тренирано. Кое? Защото обръгнал. Да, според мен ти си свикнал на какви ли не реакции. И тебе много трудно някой ще засегне. Нямам кой знае какви реакции по принцип. Не знам защо така сте решили. Да, ама ти защото си толкова отяв, не знам. Не, просто то си му личи, че не го е срам, че не го пречи. Той се крие от какъвто е. Аз между... Те май всичките са така горе-долу. Другото човек. Където са показали. Аз началото като влезе, аз не разбрах, че си мъж. Така. Да, бе, човек, даже аз имам. Имаш ли на масата, викам.
Това мъж ли е? Разбираш ли? Аз Добре, това го сега- вече след... Аз имам един въпрос, може да се обидиш и ми кажеш. Ти искаш ли да приличаш на жена или искаш да приличаш на мъж? Да, Ти аз нямам имаш. пластични операции. Ти си според мен някакъв тип хермафродит. Нещо кълтър. Тая колко е брутална, тая тънко такова едно да го обижда. Много едно такова тънко го обиди, леле майко. Това вече Ама искаш да приличаш на жена или да приличаш на мъж? Много нежен, на мен сила ми не е. Смисъл, аз не нося рокли. Това за мен работи в моделството положителна роля, защото в моя типаж няма особено много хора. Нали? Да, и за мен си окей. Мисъл, ако щеш дори работата ми, хареса това, което правя. Хора, за мен Биляна е много... Да, то няма много такива като тебе, къде да изгледат така и да са мъже и да правят такива неща, да. Принципно, той няма голяма конкуренция, лъше. Много лош избор за глас. Аз се доверявам на Влади на 100%. Мен, каквото ми каже Влади, това прави. Саш, значи се опитаме да разобедим Влади, защото... Да, те да на това на кръчмарски сметки. Айде, говорете с него, каквото каже Влади, аз това правя. Да. Мисля, че ще... А ти пък как така... Да, там е. Ела. Айде де. Какво? Аз ще обясня моята логика. Защо ако един трябва да стреляме по Йоана, не по... Що? Защото Биляна ще е интересен образ и няма да я изкара, докато Йоана мълчи, не говори с никого. И другото, което е, това е ядрото. Аз те разбирам, но за Йоана в момента има прекалено много гласове, докато Биляна все още има хора, които са леко респектирани от нея, не знаят как да играят, са объркани и е много рано да си хвърляме гласовете. За беше Ивана, на Ергена, приятелката младата, къде е шивала, докато е била на 16. Аз ще гласувам за нея, защото аз от моя сезон в моята игра, това ми беше най-голямата грешка. Че аз от страх и от въздържание не играх точно как съм си решил. Вие нали сте наясно, че сте единствените двама, които ще го направят? Нямам проблем с това. Той иска да играе колективно, но се цепи от колектива. И де-факто, като изчислиш гласовете, като се опитваш да играеш в коалиция, но се цепиш от колектива, гласовете отиват празни 2 гласа за Биляна и ти приключваш. Това е много глупав начин на игра. Хем иска да играе в коалиция, хем се цепи от коалицията. Поне къде, че няма да играеш в коалиция, да я знам. Това е мега глупав начин на игра. Ма въпросът тук не е просто да фърлиме гласове така. Ама виж сега, това е първото ми гласуване. То не е решаващо за нищо. Освен за настроенията. Да. Не знам, много сложно става. Те колко си? Братко, пак някакви схеми, къде се набих? Няма как да няма. В смисъл, за какво говорите? Обаче вижте сега. Това е първото ми гласуване. Няма... Не давай да... Защото Биляна ще разклатим, оставайки само с Божана. Докато в момента Илана имам... Аз лично, примерно, имам аргумент. Аз срещу Биляна да скоча, що? Чисто стратегически е най-добре в ядрото, защото оттам нататък всичко е много по-лесно да се разклати. Първи номинации, както той каза, и няма да се случи кой знае какво. Какво ми пречи, че съм по-пасивен? Това няма да се случи. Виктория, не казвай, че си пасивен, брато. Те само това чакат от тебе. Тебе кой знае какво нормално. Ако ме пратят ме на пангара, да носи взема битката и да се върне, съм го. Следващият път в къщата на инфлуенсърите. Тъй като имаш смелостта да си първи, пред теб стои тежък избор. Можеш да върнеш целия багаж на пожертвалите се в първия ден. Виктор, кондуктор ли? Аз с теб нямам тема на разговор. Не те усещам. Ти си ми злобна. Съжалявам, че го казвам, но аз усещам в теб злоба. Ярост и злоба. Айде, тая ревна пак. Не, имаме големи проблеми. В България жените са много силни, много независими, обаче много реват. Не всички, разбира се, но има такива тея, къде са най-силни и най-независими, май най-много реват. Много се ядосвам. Pick me. Това, което се случва тази вечер, аз не мога да повярвам. Наистина, писна е.
аз съм част от народа, не спа с мъже за пари, също така не обичам да ме издържат и това такива мъже работи. за пари в този момент ти сега гарантирам. ще ме съдиш и тези работи. Охо, ще се съдят. Чак до съдене ли стигнах, бе? До съдилища? А как да се дават такива? С кой съм спала за пари? Милана, ти къде беше? Заради кого беше там? Драма, скандал.